Добър ден. Чисто празник. Аз искам моят телефон да бъде Анамана, песенката. А? Анамана, песенката на телефона да ми звъни това. Ако може. Песенка лъжем кючек, Анамана, турски. А? Nokia imam. N73. N75. Да. Абе, бате, искам Анаманам да звъни телефона, лъжена. Аз ще тъбя той от устата. Ще ебо стата, подкумайно. Не ми познаваш. Ще ти скъса, Аз ще еба направо след тебе. Аз съм от Шумен, ма ги отверен. Как ще ми намериш? Аз съм улица Хан Вер 9. Аз имам 5 бодигата, Много съм богат, както искам ще си вземам, Дилянче. Аз не съм Дилянче, не ми познаваш. Аз ще еба тойто жената ще еба. Чули? Ти какъв си, Да ебо стата българин да еба. Ела Шумен да срещнем. Аз не съм искаме стотинки, педерас, ти си педерас. Ще еба, ще дам 300 евро, искаш ли? Уст евро ще дам, ще ми беше, ще еба с тебе, Шумен. Конжуа, Сионова. Ти знаеш, че аз имам BMW, бе. Аз имам BMW, С DVD имам, 18 ло джантите, бе. 18 джанти имам BMW, С 2 спука, бе. С 2 спуки. Той ти има ли? Той има ли? Ти имаш ли пари в джоба си, бе? Ти имаш ли пари в джеба, бе? Имаш ли пари? Аз много съм богат, не ме познаваш, бе. Гласът прилича на Азис, бе. Гласът прилича на... Гласът в Адис пресел, Ти педал Адис ли си, бе? Васе. Кой е? Васе. Ти какъв си, бе? Шматко. Аз ще теба тойто жената. Кой е? Аз да еба българин, да еба остата. Аз съм в Шумен, ще идваш ли утре? Шумен Хана с порук 9. Ти виждаш ли ма по телефона, бе? Ти виждаш ли по телефона, ме? Ти какъв си? Колко, ще тъйба путката майна български? Ще тъйба путката майна, Български. Аз съм циган, да отмрете. Аз съм цигане, Цигане, бе. Аз ще тъйба българите, майка ти ще ви всичките там.